Много вкусно. Назоваваш на си. Това, което става тук тези дни, не мога да отбутам хората от масата, защото всичко стои и чака и взимат и през групи казват, че не може. Обаче... Бракс. Катрин пееш страхотно също. Невероятно пееш, вчера гледахме и ръкопляскахме тук всички. А това е невероятно. Ох, Катрин, това мисля, че цялата тева ще изям. Браунието е... Невероятно е. Питки. Много ти благодаря, Катрин. Много вкусно. Кома направи чила на джбилях. Много вкусно. Благодаря ти, Катрин. Това е най-якото браво, което съм опитвал някога. Много благодарим за кетеринга. Невероятен! Мерси за всичко, Катрин. Love these little cakes. Thank you very much. Благодаря, Катрин. Много вкусно и наистина искам рецептата. Много ви събраните, когато някога не го познаваш. Невероятно си. Назоваваш на си. Катрин, tutto perfetto. Mangiare фантазия. Благодаря. Много благодаря за прекрасната храна. Много ми харесва. Много съм доволна. Извинявай, че говоря с пълността, но е много вкусно, така че благодаря ти. Видео! видео. Той... Те са на репетиции, няма да получи. Рецепта има ли? Отдолу, отгоре. Някъде. Как и прекрасно са. Перфектно. Перфектно. Катрин, храната ти е страхотна. Белисимо! Искам рецептата на черния кекс. Катрин, аз съм супер силно впечатлена как ти си на 17 години, ходиш на училище, на концерти, солистка, но не знам още какви работи. Имаш време да станеш в 5 сутринта, направиш уникални мъфини и браунита, и хапки, дето през центъра са продучени, филиките по крайчетата намазани. Нямам да ми благодаря ти, уникално вкусно. Искам рецепти на това специално. Това умирам от тях. И на кекса вчера.